той Тоест, работи с 10%. имаме конюнктурен шанс в момента. Абсолютно голям конюнктурен шанс. Ни проруда. Имаше служби на времето, които държаха всичките, контролираха подземните богатства. И на мен са ми казвали, че и това, което ми показаха на тази карта, ние лежим върху съкровища. Разбира се, че е така, но госпожо Стоичкова, проблема ще ви кажа какъв е. Значи, национални геоложки изследвания в България не са правени от 1995. Сега сме 2026, т.е. почти 31 години. Тоест, ако има някакви геоложки находища, а то има, ние тепърва може да започнем да ги изследваме и да ги разработваме. Покойният професор Гергелчев, лека му пръст, че го споменавам човека, той даде едни данни, които са направо пократителни. Той каза така: България на първо място и аз съм склонен да му вярвам, в цяла Европа, не в Европейски съюз, тук изключвам, но не изключва дори и Украйна и Русия, европейската част, по не геоложки находища, а такива, които са готови да бъдат експлоатирани. Да, които имат икономически ефект. Да. От трите рода полезни изкопаеми: рудни, нерудни горива. И затова казвам, че само страните, които развият този суровинен суверенитет, имат възможност да се развият бързо икономически. Ще ви дам само един пример. Една Индонезия, тя е много богата на полезни изкопаеми. Преди 15 години една от най-големите компании минна в света, американска, да не говорим с имена сега, нали, защото е на трето място като голяма в световен мащаб, те експлоатираха най-големите златни находища в Индонезия. Обаче какъв беше проблема? Държавата държеше само 15% в това находище, което е на остров Борнео.